Здравейте! Сега ще ви разкажем какво точно представлява облачната инфраструктура като услуга. Да притежаваш собствен хардуер не е лека задача, но няма как бизнесът ви да работи без него. В историята в това видео обаче ще разберете, че това всъщност не е така. Собствената хардуерна мощ изисква много поддръжка, постоянни наблюдения и персонал, който да се грижи всичко да е наред. На пръв поглед всичко изглежда логично, но проблемите идват, когато нещо не е както трябва. Колкото и добре да поддържате инфраструктурата си, рано или късно нещо винаги се чупи и трябва да го замените. Вие обаче знаете, че ако не се справите с проблема, от това страда най-вече бизнесът ви. Точно заради това, компютърната мощ трябва да е нещо, на което да разчитате. Но готови ли сте да се справите с съпътстващите проблеми на собствената инфраструктура? Нашият герой намери много лесен начин да се справи с проблема благодарение на облачните услуги. Инфраструктурата като услуга ще ви позволи да спестите много място, време, ресурси и персонал, когато се нуждаете от компютърна мощ, на която да разчитате. Освен това, няма да се налага да мислите за поддръжката на хардуера, защото това правим ние. А най-хубавото е, че можете да ползвате точно толкова инфраструктура, отколкото се нуждаете в настоящия момент и да не плащате за ресурси, които не използвате. Добре звучи, нали? Научете повече за най-добрите инфраструктурни решения за вашия бизнес на oblak.bg.